Добър вечер на 8 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Доктор Любен Попов, оториноларинголог, и доктор Силвия Вълчева, отоневролог, преглеждат в медицински център Панагюрище, който е част от многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал. Пациентите, които ще се прегледат при лекарите специалисти, ще могат да го направят при заплащането на определена такса всеки понеделник, сряда и петък от 15.30 до 17 часа. На 7 ноември 11 възпитаници на професионалната гимназия в Панагюрище се превъплатиха в ролите на началник цехове, директори и ръководители на различни производствени и административни отдели в Асерел Медет АД. Учениците бяха част от инициативата Менеджер за един ден, която е сред най-значимите проекти на Junior Achievement България. Романтичното заглавие «Купнеш» са избрали младият панагюрски художник Петър Ковачев и неговият учител Иван Додов за съвместната си изложба. И двамата рисуват с акварелна техника, но картините им са много различни и показват различен темперамент и артистичен поглед. Откриването на изложбата е насрочено за 14 ноември от 17.30 часа в изложбената зала на Историческия музей в Панагюрище. На 8 ноември, деня на Свети Архангел Михаил, българските полицаи честват своя професионален празник. Честването на Архангелов ден като професионален празник е въведено през 1924 година по инициатива на Софийския градоначалник, офицер от запаса, подполковник Георги Кисьов. Това беше по-важното от 8 ноември. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.